Здравейте, аз съм изневения татко и тази вечер пак ще си говорим за децата с СОП. За последен път обещавам. Или всъщност по-скоро за техните родители. Миналия път ви разказах, обясних какво всъщност значи това, защо е важно да знаем, защо е важно да се държим нормално с тия деца. Но нека споменем един друг момент, една друга ситуация, в която проблема са родителите. И аз не ги критикувам. Аз също съм родител. Мога да си представя колко може да е тежко. Но ето какво съм виждал. И то не веднъж. Дори мои познати са в такава ситуация. Ако гледат видеото и се разпознаят, се надявам да не ми се обидят много. Но представете си тази ситуация. Има дете, което очевидно има проблем. И то проблем, който е поведенчески, независимо свързано с емоционалното му развитие и с интелектуалното такова. Детето е затворено или некомуникативно, или агресивно. Обаче родителят отказва да го заведе на лекар и отказва то да получи лечение. Защо? Защото го е срам. Защото се притеснява, че всички ще почват да го сочат с пръст, да говорят зад гърба му, че това ще бъде стигма за цял живот за детето, че това ще бъде някакъв, не знам, начин да бъде маргинализирано и семейството, и да му се смеят и така нататък. Това е възможно. Всичко това може да се случи. Нека сме честни, една немалка част от хората са зли. Обаче замислете се, родители, кое е по-важното? Вашето его, вашето самочувствие или това детето ви да се чувства добре? Кое е по-важно? Вие да се чувствате добре в кожата си, да се правите, че всичко е нормално, или детето ви да получи лечение и да може да се развие, да се превърне в нормален, здрав човек? Ако е възможно. И особено често, понеже връщаме се към това как хората сочат децата с проблеми и говорят лоши неща за тях и имат погрешно мнение, много често децата, които създават най-големи проблеми и в детската градина, и в училище, са деца, които всъщност имат нужда от някаква помощ и някаква подкрепа, но не я получават, защото родителите ги е сам. Пак казвам, разбирам ви, не ви съдя, обаче здравето на децата ви е по-важно от вашето самочувствие. Това е за тази вечер, няма повече да говоря по темата. На здраве и до скоро!